Здравейте, добре дошли в днешното видео, което съм сигурен, че няма човек, който гледа този канал и не обича хубави, домашни, пухкави печива. Затова в днешното видео реших да ви покажа, ние може да ги наречете кифлички, руладини или просто закуски с шунка и кашкавал. Разбира се, ще ви покажа как да си замесите от специалното ми тесто за закуски, след това ще си ги оформим, ще си ги навием, ще ги спечем, ще си ги хапнем, ще дебелеем и всичко ще е прекрасно. Така че, айде да готвим! Започваме с вече обичаното и изпробвано от много от вас тесто за закуски, което започва с равни количества прясно мляко и вода, в които разбъркваме супена лъжица захар и пликче суха мая. Разбъркайте всичко заедно, докато маята се разтвори, като може съвсем леко да загреете течностите, за да подпомогнете с по-бързото втасване. В голяма купа си измерете брашното, към което прибавете към половин чайна лъжица сол и направете кладенче с ръка, където ще си изсипете сместа с маята и малко зехтин или олио. С помощта на дървена бъркалка разбъркайте всички съставки заедно до получаването на орехово лепкаво тесто. Напомням, че всички необходими съставки и точните им количества може да намерите в описанието на видеото, а пълната писмена рецепта е достъпна за всички членове в Patreon. След като вече бъркането стане трудно, започнете да месите тестото с ръка в купата, докато оберете всичкото брашно от дъното и стените на съда. Накрая си изсипете тестото на плота и започнете да го месите, като няма нужда да добавяте никакво брашно. Това тесто е супер лесно за месене, затова е подходящо и за начинаещи пекари. Месете тестото за 3-4 минути или докато стане гладко и еластично, като сега едва ред да го обогатим с още малко мазна под формата на масло на стайна температура. Просто плюкнете маслото върху топката тесто и започнете да го месите отново, като този път докато месите стискайте тестото между пръстите си. По този начин помагате на мазната да се усвои. В началото ще почне леко да се къса от мазната, но не се притеснявайте, просто продължете да месите. След още 2 минути месене тестото вече трябва да е поело мазната и отново да е станало меко и еластично. Оформете тестото в стегната топка и преместете в леко намазнена купа, след което покрийте с кърпа и оставете да втаса за 1 час или докато удвои обема си. Избийте въздуха на вече втаса от тесто и го обърнете върху добре набръшнен чист плот. С помощта на точилка го разточете в голям кръг с дебелина към половин сантиметр. Ако случайно тестото започне да лепне по време на точенето, го обърнете от другата само страна и прибавете още малко брашно. Сега едва ред да упражните знанията си по геометрия и да разделите кръга на 16 сравнително равни по големина триъгълници, като според мен това става най-лесно с помощта на нож за пица, като първо разделите тесто на 4, а след това всяка четвъртина на още 4. Сега, остава само да ви покажа как да се ги завъртите, като съм си поизчистил някакво от тях, за да мога по-лесно да ви покажа. Взимат се така едно триъгълниче и си разпъвате леко тук по-широкият му край, е така да станат като крилца. След това си взимате шунка и кашкавал, каквато форма желаете. Съответно аз съм си взел няколко вида шунка, няколко различен вида сирена. Не е задължително да е точно шунка и кашкавал, но някакви подобни продукти. Аз обичам да има разнообразие, така че съм избрал да си взема, нали, малко по-така разнообразни продукти, но може да ги направите с съвсем обикновена шунка и кашкавал, разбира се. Относно как да си сложите тези продукти, тъй като виждате, че обикновено когато се продават нарязани са доста широки, а пък тези, така да се каже, да ги наречем круасанчета, са малко по-мънички. Ето така, само отгоре-отгоре си завивате шунката, тя когато е толкова тъничка, много лесно става този номер. И да кажем, си взимате едно парченце сиренце и ето така го сгъвате, да кажем, на две и го слагате също така. След това си взимате краищата, направите е така една сгънка и продължавате като ролце, като гледате да не притискате преклено много, за да не слепва преклено много тестото, а да си остане на слоеве. И това, че излизат самите продукти от краищата, изобщо не трябва да ви притеснява. Мен лично този ефект даже ми харесва, защото се вижда какво има вътре в продукта и че има изобилно от него. Не е като да си го купали от някаква закусаване, която трябва да търсите къде с продуктите. Ето така изглежда готовата закушчица. Сега ще завъртим всичките и ще си ги оставя да втасат отново, преди да ги изпечем. Оформените закуски преместете в тави, покрити с хартия за печене и оставете да втасят отново за 40 минути. Като през това време може да си оставите фурната да се загрява на 180 градуса и да си забъркате една смес от разбито яйце с прясно мляко, с която сега, след като кифличките са готови за печене, ще ги намажем, за да станат золотисти и апетитни. Слагайте ги да се пекат на 180 градуса за към 25-30 минути или докато станат пухкави, златисти и апетитни. Лесни за правене и бързи за хапване, тези закуски с шунка и кашкавал са едно от любимите ми
ми неделни печива. Ще се радвам, ако рецептата ви е допаднал, да оставите по едно палче нагоре, да коментирате видеото и да се абонирате за канала, ако искате да виждате повече подобно съдържание в бъдеще. И така, това е горе-долу философията на днешната рецепта. Смятам, че тя се прави доста лесничко, а резултатът е адски вкусен. Може да бъде и доста разнообразен, тъй като в днешно време в супермаркетите се продава изключително голямо разнообразие от колбаси и сирена, така че може да си направите всякакви различни комбинации. Може, ако и желаете, когато ги намазвате с яйцето при печене, да сложите и пръска като някакъв вид подправка, сол, сусам и така нататък, така че може да си ги направите по адски много различни и разнообразни начини, а пък резултатът сам говори за себе си. Аз вече от опитване почти ги изядах, така че ако това е някакъв, така да се каже, фактор за това да сметнете дали са вкусни, аз гарантирам с собственото ми дебелеене след тази рецепта, така че надявам се днешното видео да ви е харесало и ще се видим съвсем скоро с нова рецепта. Чао за сега!